От понеделник започна плановата подмяна на контактната мрежа на тролейбусния транспорт, което предизвика огромни задръствания в центъра. Гневни шофьори недоволстват, че се работи в най-натоварените часове, когато всеки бърза за работа. Все едно сме в София или в Букурещ. Нали? Нещо се случва. Така ли е всяка сутрин или на последната празна? Не. От 2-3 дни. Много е гаден трафика, особено за нашата охранителна дейност е много трудно да се придвижваме в града. Ами много бавно. Да, много трудно. Много голямо. Много голямо и сериозно е, особено по този час е трагично. Според русенци, графикът на работа на общинските служители би трябвало да започва след пиковите часове. 2-3 дена или 4, които залагаме за ремонтиране, време за ремонтиране на определен участък, няма да окажат толкова голямо влияние върху пътуващите. А пък искам да обърна внимание, че когато започнем работата по останалите зони на реконструкцията на кръговото кръстовище през спортната зала, там също ще се налага такива дори затваряния за лични автомобили. Ремонтът в участъка от булевард Липник до Цар Освободител ще продължи до понеделник. Следващите етапи на реконструкцията ще се оповестяват в сайта на общината. На интернет страницата на градския превозвач ЕГЕТ могат да се следят евентуални промени в графиците и маршрутите на тролеите. В района по булевард Волов се очаква контактната мрежа да се подмени трудно. Наклона предполага, че нашите тролейбуси с алтернативните си двигатели няма да могат да изкачат на стръмнината. Следователно, сме договорили с фирма L, изпълнителя на проекта, тези работи да се извършват предимно през нощта и най-вече в съботно-неделните дни, с цел да минимизираме неудобството за пътниците, а и загубите, които търпи нашата компания. Изразявам съжаление и се надявам за разбиране от страна на пътниците. Срокът на мащабния проект, който се финансира с над 29 милиона лева по оперативна програма Регионално развитие, е 3 години. Рехабилитацията на тролейбусната инфраструктура трябва да приключи до 16 август тази година. В общата сума не се предвиждат пари, с които да се обновят наличните 51 тролея на ЕГЕТ. Дружеството няма пари за нови, а състоянието им е лошо, обясни директорът му Николай Къдрев. Всички возила са втора употреба, закупени от Западна Европа.